Пошел си на зеленал. Да, да се пострижило. Пострижило съм се. Добре. Ай. Ало ви дам и на вас. От ги изключвам. Тя изключите ме, знам бе. Знам бе. Чакай, имаш един. Я! Вира перика! Чакай, бе, тия тура!
Ловците! Чекате си пата на ловците да може! Ловците на него! Много помогна! Чекай! Много помогна! Мира перика! Мира! Мира перича! Слушай, братио! Со здраве, жив и здрав да мисли! Благодарение на тебе! Ако се появи друг звер, па... Да се успокои народа, че това пусто звере всичко ломна при тука! Ако се появи друг звер, па... Паче го фаде, паче го фаде! Еми, ако се появи, че... Вирна перича! Аферича, бе! Ето! Ето! Я! Не се плаш! У нас се не миришала от баруто! Баруто ти мириша! Со здраве! Со здраве, братио! Со здраве! Живи и здрави! До година още по-весело! Да пинете нещо, а? Нещо!